И така, твой ден продължава. Ще си говорим с икономистите Стоян Панчев, който е съосновател и изпълнителен директор на експертния клуб за икономика и политика. И Андриан Николов от Института за пазарна икономика. Здравейте, господин Панчев. Вие сте тук в студиото. Господин Николов трябва да ни чува на пряката ни линия. Я да го видим. Здравейте, господин Николов. Здравейте, чувам. Чудесно. Да. Прекрасна ни е връзката, дано да устои до финала. Сега, вчера парламентарната бюджетна комисия отхвърли пакета от данъчни закони за до година. Това се случи въпреки, че от ГЕРБ СДС обявиха, че гласуват въздържал се, а между двете четения ще предложат множество промени. Поради тази причина и поради тази новина ви поканихме днес. Очакван развой на събитията ли е? Ами, не съм сигурен дали очакван, но е положителен, защото въобще ни почти всички предложения имаха големи проблеми. Някои от тях изобщо не трябва да ги има, други трябва да съществено да се променят, ако искаме идеята, която е заложена в тях, изобщо да проработи. Например, съвсем накратко да кажем, този 15%, това увеличение на корпоративния данък на 15%, което е на практика премахване на плоския данък, както функционираше до сега. То, макар че се налага заради едно наднационално решение, всъщност може да бъде отложено, може част от фирмите в България да бъдат извинени от него, тези с значително стопанско влияние. Така че това е примерно нещо, което със сигурност ще се наложи да го приемем, защото е изпуснат срока, възможността да се борим против това увеличение, но всъщност може да се допълни така, че да се отложи във времето и да има определена част от... Трябва да се отложи този 15%. Със сигурност трябва да се отложи и трябва да се въведе изключение от него за определен тип предприятия, които имат повече работници, които и правят инвестиции и така нататък. Добре, ще влезем в още подробности за предложенията, които според вас не са подходящи да залегнат като промени. Но първо задам думата и на господин Николов и той да каже очакван развой ли е това за него. И ако искате, вземете след това отношение за този 15% корпоративен данък, който според господин Панчев трябва да се отложи, защото приключили сме вече с обсъждането и борбата срещу него, но можем да го отложим. До голяма страна беше очаквано това развитие. Да, доколкото видяхме и реакцията на политическа партия ГЕРБ всъщност, която доста остро реагира в момента, в който беше публикувана новия вариант на данъчните закони. И в този смисъл се очакваше тяхната реакция да е доста агресивна и в хода на комисията. Да не говорим за останалите партии, които бяха направо така, доста по-негативни. Разбира се, няма бюджет, който да е минал без промени, така че това до голяма степен се очакваше случай. Още че в момента периода е много къс. Тоест, местните избори изядоха една доста сериозна част от времето, което трябваше да бъде дадено за бюджетния дебат. Парламент много удобно си даде едни почти месец почивка, в които можеше много по-подробно да обсъжда това законодателство. И в комисии, и разбира се, в широкия парламент. Но работим с този таймлайн. Това ще се случи по начин, по който се случва. В този смисъл не е невъзможно включително да се случи отлагане на приемането на бюджета тази година. Това също не е нечудно. Последните няколко години бюджет се бави с месеци и бюджет за 2023 година се бави с половин година, разбира се, заради тогавашната политическа криза. Така че тези събития не са нещо нечувано. Не е невъзможно да видим и едно отлагане. До януари или до февруари ще видим. Що се отнася до 15% корпоративен данък? Това няма как да се съгласа с Стоян, че трябваше да има много по-сериозен дебат. Други държави, членки на Европейския съюз, успяха да се преборят за отстъпка, за отлагане, тъй като видяха една сериозна заплаха за функционирането на своята данъчна система и своите конкурентни предимства. Така че това беше един много голям пропуск на българското правителство. Да се надяваме, че наистина е било честен пропуск, а не е по-скоро част от някаква по-сериозна международна сделка. Но тепърва ще видим всъщност дали изобщо ще има дебат по този въпрос. Добре, добре. Моето усещане е по-скоро, че няма да има. Добре, господин Николов, след малко ще се върна при вас. Сега, господин Панчев, освен този 15% в корпоративен данък, какво още според вас не би следвало да заляга в тези данъчни промени? Със сигурност следващото нещо, което не трябва да заляга, е намаляването на тавана за разплащания в брой. Защо? Ами защото отдавна е доказано, включително Европейската комисия има доклад. Сега, намаляването залегнало е 5000. Мартин Димитров, между другото, от Демократична България, гражданска квота, депутат от ППДБ, каза, че
Не е съгласен също с този нисък праг. По-скоро да е 8000 прага. Изобщо намаляването е безсмислено, защото ако нещо трябва да се прави с прага, той трябва да се увеличава, защото имаме инфлация, която изяла реалната стоеност на тези 10 000 лева, колкото са в момента. И всъщност това, което трябва да правим, е да увеличаваме. Тоест, за да запазим реалната стоеност на тези пари, както в момента са в закона, не трябва изобщо да го намаляваме. Той трябва да върви нагоре този праг. Да, само да кажа защо давам за пример точно Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България, защото направи впечатление, че макар финансовият министър на Продължаваме промяната, съпредседателят на Продължаваме промяната Асен Василев да ги предлага тези данъчни промени, те не се посрещат положително от техните партии, захванали за данъчните промени, които бяха отхвърлени в бюджетната комисия вчера. Разбира се, това не е окончателната крачка на депутатите, защото тепърва тези промени ще влязат за първо четене в пленарната зала. Стоян Панчев и Адриан Николов са тук при мен. Господа, съжалявам, че така се получи, но извън сценария, динамична обстановката, трябваше да чуем това изявление. Дайте набързо негативните, неефективни данъчни промени, които виждате вие в този пакет. Минахме през 15% корпоративен данък. Прагът за разплащането достигнахме. В кеш обсъдихме. И двете със сигурност не трябва да бъдат приети така, както са предложени. Друго нещо, което в някаква степен привлече вниманието, е тази замяна на връщането на ДДС за ресторантите, което беше в крайна сметка заменено от Министерство на финансите с една редица от други мерки, които така в голяма степен изискват примерно посттерминал от ресторантите, изискват облагане на бакшишите и така нататък. Тук много по-простото е да се върнем към 20% ДДС за ресторантите. Когато беше свалено това ДДС, беше ясно, че сме в локдаун, че ресторантите страдат и това е мярка, която да се помогне те да преживеят по-лесно този период. Вече не сме в локдаун. Също така, данните на НСИ ни показват, че всъщност цените в тези ресторанти са пораснали дори по време на локдауна и в целия период на COVID. Тоест нямаме никакво извинение за запазване на този нисък ДДС. Така че по-простото и по-елегантно решение, връщаме го на 20%. Тези 310 милиона лева, които в момента губи хазната от намаления ДДС, се връщат обратно. И големия проблем с трудното изпълнение на приходите се решава малко повече благодарение на този ход. Добре. Господин Николов, финални думи и от вас по отношение на грешните стъпки за промяна в данъчните закони. Някакси отпадането на ДДС от стъпките е очевидна мярка, която трябваше да се случи много отдавна. Аз съм доста ядосен, че не присъства в настоящия бюджет. Да се надяваме, че в хода на обсъжданията в парламента и в комисиите ще бъде сложена поне на масата. Не ви разбирам. Прощавайте. Спрете само за секунда. Не ви разбрах какво казахте. Надявате се какво да влезе в бюджета? Че премахването на стъпките от ДДС ще са отново тема. Стъпките от ДДС, добре. Понеже го казахте по-бързо и не можах да ви чуя. Разбирам. За мен обаче по-голямото притеснение е малко доста така агресивните допускания, които изобщо почива този бюджет. Тъй като икономически растеж, който Министерството на финансите и БНБ залагат за до година е 3,2%, което е много далеч от всички други оценки на институциите. Тоест, това невероятно ще означава, че приходите от всички данъци, не само данъка добавена стойност, но и корпоративни и подоходни ще са по-ниски. Което поставя под въпрос заложен изключително тънък дефицит от точно 3%. Тоест, това е големия риск всъщност. Икономиката се забави малко повече, отколкото очаква финансовия министър и съответно целият бюджет да остане с по-висок дефицит, колкото е в момента. Благодаря ви много, господа. Благодаря ви и ще ви се реваншираме с следваща покана за гостуване. Надявам се тогава и господин Николов да е в студиото. А и ще видим как ще действат депутатите в останалите комисии вече на първо четене по отношение на данъчните промени. Ще се развива темата със сигурност, да. Ще се развива, да. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, реклама. Пропускаме новините в 11. Видяхте водещата тема, коя е. Същевременно изявлението и на премиера Денков. Реклами и влизаме вече да обсъждаме всичко това, което научихме тази сутрин като реакции от снощи. И призивите за оставки и стабилността на кабинета, именно заради дерогацията, защото Борисов отново я спомена днес в кулоарите на парламента. Останете с нас.